Назови някой зелен на цвят зеленчук. Натисни 2 пъти по екрана да заключиш отговора си. Ако каза броколи, губиш още преди да сме започнали. Не казвай същото нещо като мен или си елиминиран от играта. Втори въпрос. Задръж коментар бутона и избери едно от емоджитата. Ако избра това, емоджи си вън от играта. Трети въпрос. Избери един от 4-те нинджа спинера. Аз избирам белия спинер. Ако и ти избра белия, си елиминиран от играта. Ако искаш и ти такъв як спинер, влез в линка в биото ни, но побързай, остават последни бройки. Въпрос номер 4. Назови име на марка кола. Ако каза Мерцедес, съжалявам, но си вън от играта. И последен въпрос, невъзможно ниво. Кой е първият човек, който ти излиза, когато натиснеш бутона за споделяне и после още? Обзалагам се, че е най-добрият ти приятел. Коментирай, успя ли да